Вие слушате предаването за София на 101.1 BTV Радио. Документалното наследство на 13 видни български класици ще бъде съхранено в цифров вид и предоставено за свободно ползване. Това е изключително знание под формата на архивни материали, ръкописи, предмети, фотодокументи, персонални архиви на 13 от най-големите в българската литература. Ръководител на проекта е директора на Института за литература към Българската академия на науките, доктор Елка Трайкова, и с нея ще разговарям в следващите минути в ефира на BTV Радио. Добър ден! Добър ден! Какво знание чрез този проект ще стане достъпно за всички, за тези големи имена в българската литература? Ще стане достъпно едно знание, което до сега стои скрито в архивите и частично е публикувано или е съвсем неизвестно. Това са наистина уникални документи, които ние искаме да направим публични за широката общественост и не просто да ги дигитализираме, а да им предадем една форма, в която те да бъдат любопитни, интересни, и за така, младото поколение, което идва за нас и което трябва да получи едно автентично познание за българската култура. Документите, които съхранява Института за литература и Националният литературен музей, в този проект ние работиме в партньорство с тях, както и Столична библиотека, са наистина безценни и, за съжаление, част от тях вече подлежат на разпада, който времето налага, и именно дигитализацията е един от шансовете те да бъдат спасени. Казахте, представени по лесен, достъпен и интересен начин. Под каква форма ще ги видим в интернет пространството? Ще можем да ги ползваме и още по-важно да се получаваме от тях? Ще изготвиме един модерен сайт, в който ще съчетаеме архивите с много предмети, които показват стрити от живота на големите български писатели. Те ще бъдат придружени от кратки научно-популярни текстове, които да ни разкажат както за архивите, така и за биографиите на писателите. Съпитаме да го направим наистина като един модерен, привлекателен, лесно достъпен и, разбира се, свободно достъпен мултимедиен продукт. Това всъщност е и целта и посланието на тази програма. Нека да кажем имената на тези класици. Те са забележителни както със своето литературно наследство, така и със своето обществено влияние, които са в обхвата на проекта. Това са Пенчо Славейков, Иван Вазов, Петър Яворов, Петко Славейков, Николай Лилиев, Христо Смирненски, Никол Вапцаров, Сани Попова Мутафова, Димитър Димов и Асен Разцветников, разбира се, Елисавета Багряна, и смятам, че никого не пропуснах. Разкажете за някои от тези материали и тези свидетелства, които предстои да станат публично достъпни, свързани с работата и с живота на тези личности, за да имаме представа какво е това богатство, с което скоро ще разполагаме. В Института за литература се пази архива на Никола Вапцаров. Тук при нас се съхранява от много години така нареченото синьо тефтерче или тефтерче Байер, в което са събрани неговите и последното му предсмъртно стихотворение, заобщо последните писани от Вапцаров стихотворения. Събрани са ръкописи на много негови творби. Просто самото докосване до тях предизвиква вълнение и е много силно емоционално, разбира се, и интелектуално преживяване. Мисля, че ще бъде безкрайно интересно те да бъдат видяни. Не просто да бъдат видяни, а чрез този дигитален проект да оживеят пред нас заедно със своята история. Съхраняват се и много ръкописи на Христо Смирненски в нашия институт. Виждат се следите от болестта, знаем, че той си отива от туберкулоза. Виждаме поправките, направени от неговата ръка върху жълтата гостенка. Виждаме детски, които той си е водил, различни страници на едни доста вече пожълтяли тетрадки.
Това са част само от нещата, които ние притежаваме. Разбира се, това се отнася и за останалите български класици. Ние ще представиме, например, Годежният пръстен на Лора. Ще представиме нейни, ще представиме вещи от къщата музей на Яворов. Знаете в какво състояние е тя. Знаете колко трудно се опазва наследството на Яворов в този вече полурушащ се дом. Ще представим Тегневе, който има две снимки на Лора и на Яворов, събрани заедно. Изобщо много интересни вещи, които бихме могли и които иначе вече са недостъпни или трудно бихме могли да видим. Разбира се и една поредица също от такива документални материали, които имаме като притежание, които според мен са наистина безценно културно богатство. За всеки един от тези автори. Как личната и творческата история на тези големи българи в литературата станаха част от обществената и националната история? С това, което разказахте, всъщност виждаме как късчета от нашата история, от това, което сме самите ние, вече ще бъде пред нашия поглед. Ще можем да разберем защо сме такива на базата на тези свидетелства от миналото, но на какво дължим това огромно влияние върху обществото и върху страната ни на тези хора, които ви избрахте за проекта? Дължим го преди всичко на тяхната културна мисия. На това, че те създават това, което днес наричаме класическа българска литература, създават едно значително творческо наследство, с което днес всички ние се гордееме и което така малко клиширано наричаме канон на българската литература. Но именно за да излеземе точно от този формат на канона, да ги представиме като живи, реални хора, да ги представиме чрез наследството, което те са дали, но не вече само в рамките на учебника или на издадените книги, или на академичните литературни анализи, ние бихме искали да покажем тяхната стойност в днешното духовно българско културно пространство. Да заговорим за тях по различен начин, да ги видим с всички модерни възможности, които ни дават новото време. Казахте за участието на вашия институт, Института по литература към Българската академия на науките, който е водещ по този проект, също така и за участието на Националния литературен музей, но споменахте и Столичната библиотека, как това, което се съхранява в нея, ще допълни представането на тези личности в интернет пространството в този проект. На Столична библиотека имаме прекрасно партньорство по много инициативи, културни мероприятия, научни конференции, които провеждаме, и това ги подписахме като партньори в проекта, защото те са библиотеката, която опазва целият литературен периодичен печат. Има невероятно добра колекция от първи издания на тези класици, които те безспорно ценни, редки, трудно достъпни издания на класиците, които ще представиме. Тя съхранява също поредица от юбилейни листове, специални книги, брошури, също така много илюстрации, снимки, фотодокументи, които все още са непознати и се пазят някъде дълбоко в архивите на Столична библиотека. Всъщност ние може да познаваме съвсем малка част от нейния фонд и това е добър начин да излязат наяве тези съкровища, които тя крие. Това са три от елементите на вашия проект, но той е допълнен и с това, което се случва в нашето съвремие като продължител на традициите, само че за ромската общност и накрая на нашия разговор искам да ви помоля да ни разкажете и за този компонент на проекта. Включването на ромската култура е част от условията на програмата. Знаете, че този проект се финансира по програма БГ08 на Министерството на културата, така наречения Норвежки фонд. И дарителите на този фонд, това са правителството на Норвегия и Лихтенщайн, поставят условие част от средствата по програмата да се насочат към ромската общност. И в конкретния случай нашият проект ние решихме да изградиме в едно
ромско училище или в читалище, където преобладава ромско население. Това е в момент на проучване все още. Не бих могла да ви дам конкретно име. Да изградим един мобилен читален център, в който биха могли да се обучават деца да работят, да имат достъп както до нашия проект, така и самите те да бъдат обучени в процеса на дигитализация. Също така, работейки с тях в нашия институт и в столична библиотека, ние ще направим конкурс сред деца, ученици и студенти и в рамките на проекта ще осигурим 2 стипендии на победителите в този конкурс, които ще представят ромската култура в рамките на нашия проект, в рамките на лекторите, които ние ще организираме по проекта, и на двама победители в конкурса ще осигурим стипендии за обучение, семестриално обучение, ако те са студенти, или за лектори или обучение по същ език, ако те са ученици. Разбира се, ще дигитализираме и едно значително количество от литература, която е свързана с ромската общност, на творци какъв происход. Имаме доста добри поети, писатели, имаме и много интересни, може би не особено познати периодични издания. Имаме изключително интересни изследвания на колеги от различни области, на ромската музика, на ромските танци, традиции, култура, много литературно-аналитични материали. Изобщо е един значителен корпус, който ще наброява около 13 000 страници и ще бъде част от този дигитален проект и сайт. И надявам се също в рамките на желанието ни да направим нещо интересно, по-атрактивно и достъпно, да успеем и по този начин да представим и ромската култура. Това е едно много мащабно начинание за представяне на културата и оттам на обществото ни в неговото развитие. Затова да завършим накрая с поне на първо време, колко време ще отнеме реализирането на този проект, защото това ми се струва, че е една задача, която ще продължи във времето, и това ще бъде фонд, който ще се обогатява, защото истински има силна нужда от такова присъствие на българската история чрез нейната литература в интернет пространството, съвсем близко до всеки един от нас. Разбира се, този проект е отворен по своя замисъл. Той не би могъл и не би трябвало да приключи с края на програмата, но в вида, в който сме го замислили, наистина той е мащабен, предполага на много активна, много сгъстена във времето работа на екипите по проекта. Ще завърши в рамките на програмата до 30 април. Тогава вече бихме могли да представим в цялостен вид това, което сега ви представяме само като замисъл, но аз наистина имам надеждата, че това е само началото. Началото по един път, в който бихме могли да представим българската култура, изключителното богатство на българската литература по един различен, по един нов, по един свободен и общодостъпен начин. Благодаря много за този разговор. Успех в реализацията и наистина очакваме тези резултати, които ще бъдат толкова значими за нашето общество и за осъзнаването на нашето наследство. Благодаря. Благодаря ви аз. Разговарях с доцент доктор Елка Трайкова, директор на Института за литература при Българската академия на науките. На 101.1 вие сте с предаването за София по BTV Радио.